Намираме се на връх Свети Дух над село Лески. Ето с Фани. Фани, покажи се. Добре ли беше върха? Хареса. И с Пети. Доволен ли си? Супер е. Има панора. Фани, какво е това? Я покажи. На върха има ето икони вътре в едно прозорче. Света Троица и долу е като огнище. Колко е висок? Я да видим, там пише 1447. Ето. Панорамата е много красива, въпреки че е толкова нисък връх. В Пирин планина се води вече в крайните и части. Вижда се прекрасно срещу една Славянка, където снега е поизбягал. Вижда се към Гърция, да се разбира България. Ето планината Смийница тук. Старгач миналата година, където бяхме. Чайче на камерата, не мога да се ориентирам къде е. Да, ето е Старгач с връх Пазлък. Миналата година, където бяхме. Пирамидата Штудер и там е Боздак в облаците. Ето го долу селото Лески. Пътя е много лош, за жалост. Лески бе. Лясковски връх, но селото се казва Лески. Тук ще се написали село Ляско. Фани като типичен представител на Източна България ненавижда буквата Е. Там всичко се заменя с Я и с И. Това е записано. Вижда се чак Мусала, дъното. Над Сулата и пескливата вапа. Сулата вапа иначе е вляво. Тук има някаква кула. Нека да снимам Пирин, докато не се е скрил. Тъщина се Пирин. Първия връх е Хлевен. После е Яловарника. Зъба и Куклите. И най-вляво Голена. Вижда се и безименния връх. Демирчал се вижда. И в облаците се крие вече Чингелчал. В облаците също завзеха Порежан и Безбог, които бяха тук. Даже това е Безбог, но Порежан се скрива е там. Съвсем малко се вижда от стражите. Иначе отрива се вижда Ангелов връх. После е слаб, Черна поляна, Реджепица. Не знам, защо така размазва този телефон, но нищо. Не е толкова важно да спираме на всеки връх по-отделно. Панорамата е много хубава. Ето долу е Мусомище. Ето тук. Това е Мусомище. Не, това е Гоце Делчев. Част от Гоце Делчев е тук долу е Мусомище. Това е другото известно Делчево. А това е връх Вареляк. Води се Седен Пирин, последния 2000-ник. А това голото е Свещник. А вляво е Моторок. Стана много дълъг клипа. Още един път така бавно преминаваме. И се отдаваме на ядене, че го гладнех. На 30 май е датата. Подчертаеме.